Кулинарното ателие 7 от 7 отваря врати в читалището в село Ефрейтор Бакалово, а домакини на първото по рода си кулинарно ателие са самодейците от Народно читалище Свети Кирил и Методи. Събитието е с демонстрационен характер, като на него се представя приготвянето на 7 ястия. А защо 7? Стара традиция в селото, както и сред местния мюсюлмански етнос, повелява в деня срещу сватбата всички хора от селото да бъдат канени на тържеството, като по домовете им се разнасят 7 ястия. Тази кулинарна покана цели да направи съпричастни всички към празника на младите. Първото ястие е чорба. Това се прави с пилешко месо и с прясно мляко се приготвя. Второто ни ястие е боб, яхния. Третото ястие е курбан, което се прави от агнешко месо, курбан е. Четвъртото ястие е вече кавармата. Кавармата, нали, се прави. Как се прави кавармата? Кавармата точат се корите с прясно мляко, с кисело мляко, заливка се прави. И петото ястие е вече бурма. Това пак се точи бурма. То какво е десерт? То е пак десерт като баклавата. Сиропа пак се прави като баклава. Орехи, също така с орехи. Другото ни ястие вече е сърми. Сърмите се правят вече според сезона. В момента сме направили лозови сърми. Но може да правим, нали, когато е сезона, може от лапът, може от лозови. И ако няма, нали, вече тия сърмити, ако няма сърми, също правим и едно ястие с ориз и отгоре с пилешко пак. И това пак се прави. 4 ястия се правят според сезона. И минаваме към десертите. Десертите не са ни шасте, мляко с ориз, компот и айран. Това са 7-те ястия, които се приготвят традиционно. Освен в деня срещу сватбата, 7-те ястия се приготвят и за други празници, които са част от мюсюлманската култура – Курбан Байрам и Шекер Байрам. Наред с интересния разказ на домакините, гостите на демонстрационното събитие имат възможност да дегустират ястията, както и да научат интересни подробности за бита и символиката на празничната трапеза. А домакините са готови да предложат на всеки, който има желание, да се включи не само в дегустацията, но и в приготвянето им. Кулинарно ателие 7 от 7 като туристически продукт за креативен туризъм може да се предлага целогодишно в региона на Добруджа.